Now go to work, bitch. Здравейте хора, аз съм Ниди99, някои може да ме знаят. С мой приятел Костадин Грудев решихме да се направим отбор NK Gaming Games BG. Може да наберем 2-3 още човека, зависи наши познатия, пък може да е с някой от вас. Друго, реших, имаме геймплей на различни игри, както обикновено. Аз ще започна предичка на Spider-Man 2. Той ще играе Sound Park. Една много забавна игра. Също така ще започне поредица на FIFA. Кариера, разбира се. Може да играе Лига. Аз Лигата не играя от много време. На какво друго поредичка може да започне? CS може да снима. Не се знае. Майнкрафт ще снимаме, разбира се, двамата. Аз и той ще правим мултиоцеляване, мултиплеер. Друго какво? Графикът ще определено. В понеделник, сряда и петък ще качва той. Вторник, четвъртък и неделя аз ще качвам. Като събота, разбира се, я прескачаме, защото събота може да покачваме взаимен клип, нали, мултиплеера на Майнкрафт, който ще е над половин час, разбира се, защото да компенсираме за един клип в седмицата на Майнкрафт. Аз също така ще започна и пак проекта на Майнкрафт, но Tekit може да е Hexit, Yobox, Hackmine, не знам, някой от тези, може и дори да започна на Tekit Lite, защото ми харесва повече от обикновения Tekit, не знам. Какво друго да кажа? Няма друго какво да кажа. Това бях аз, Ниди99. Линк ще има към двата ни профила, които отделните геймплей. Там вече може да ни качваме. Ще качваме само в отбора. Така че, които са ни следвали в отделните отделните канали, вече може да го харесате тук, като ще има отдолу в описанието линкчета. Също така линк за Facebook страничката ни ще има отдолу, която скоро ще бъде готова, разбира се. С Skype, фен Skype ще имаме. Да, няма какво друго да кажа. Това бях аз, Ниди99. Довиждане. Now go to work, bitch.